Следва женени с деца. 100 000 лева треска за злато. 100 000 лева на 30 октомври в ново извънредно допълнително тегляне. 100 000 лева шанс за всички обадили се от 21 септември до 30 октомври на телефон 0900 44 900 или 0981 44 900. То мечтае. И аз те дома чекам, а ти не доадяш, душо. Сърце мое. То разсмива. Аз те тебе чекам дома да ми дойдеш. А ти не довадаш, душо. Сърце мое. То разкрива. Казвам ти, сега ще има легни стани много сериозно. Казвам, защото вие не могат да дигате парламентарни коли. То разплаква. То провокира. Внимателно. Благодаря, ставите си Моля ви. истински джентълмен. Благодаря ти. То се смее. То възбужда. То обича. Вярата в доброто у човека ни прави по-мъдри, по-силни, по-красиви. И всичко това се събира в една дума – обич. Затова ние със Слави ви казваме на нашия език. Обичаме ви! То не е просто шоу. Затова го наричаме шоуто на Слави. Когато отчаянието стигне до крайност, I have personally placed a device inside the passenger cabin of flight 762. когато крайността стигне до безумие, have to land. We need to get everyone off this plane. What if we had turbulence? Well, that could make for a bad day. когато последният ход е на живот или смърт. Невъзможно приземяване. Сряда, 20 часа и 15 минути.